Оля, не се виждам. Така, в гаража съм. Тук съм да взема трипода, понеже това стои тук и е олепено с тиксо, понеже ми е парабан трипода, което означава, че трябва да ходя някой ден с купа нов трипод. Както и да е. Взехме трипод, сега го малко тук нетката, понеже не знам дали чувате разликата от миналото видео и това видео. Топтен спада от никога повече. Да, малко стегна тази топтенетка и отиваме към нищо, нещо той тръгва към центъра, който ще трябва да ходим и ние. Всеки шибан път, в който влогвам, трябва да вали. В момента заваля. Ще трябва да спре, иначе ще съм доста тъжен. Понеже съм ходил, не се разкарвал за нищо. Съм седел на ето това място тук от супер много време. Чак вече ми е някакво странно да седа тук. Но чакай Мишо да дойде и през това време ще загря малко и се моля да спре да вали, понеже почва да се проличава, че капе. Цетра, 400 лева. Без пари. Без пари. 200 лева и свободен Angry Bird. Днес ще си правим експеримент. Преди 2 години нещо излезе банда карбонов бар на Skate Masters. И на Мишо му пратиха преди около 2 години точно на този бар да го тества. Проблема е, че този бар на първите 12 секунди, в които беше на тротинетката, чакайте да намеря къде е, пръсна, ето, като слит си направи сам, като стегнахме SCS лапата. А този бар е предназначен да се кара само на SCS. И днес ще го или караме, или ще го разрушим, зависи от бара. Така, прогрешен. До тук. Да, бе, трол няма въртиш, май. Прогрес. Пичкопа го всяка една страна. Бара мърда! През лапата, не трябва да мърда. Лагат. Филм. То няма, то не се усеща, но му бахти кобрат. Страпно. Бари половина важи ли? Ста. Ми малко е излязъл. Което означава, че го правим не излезе. Оверол колко от 10? Оверол, кога ще го цепим? Ето го е, обратно.
То направо ще е как масло. Ба. Аз си мислех, че се спраска, бе, брат. Не, Вики. То е някакво пад, да знам, брат. Център дърво е направено. Хубавото е, че поне може да се го чупиш и се го слагаш обратно. Ако не е другото. Готов е за действие. Мисля, че не трябва да скача с това. Та... Твойка не пада! Overall ревю на този бар. Траш. Ма махни гриповете първо сякаш. Ауе! Стой, бъди глупав за тъмнел. Добре. Абе, брат, очаках да падне едната дръжка на и двете. И този бар струва 400 лева. Представете ли си? Ето е! Виж, че за водко не годен. Поне си има жезъл. Питах дали са чупи и го ударих един път в пейката. И вече имаме 3 бара. Въпросът е колко бара мога да направим от един бар. Брат! Заби се! Поне ако не е друго, може да се го забиеш от замъта. Колко клин заби. Това е най-онест ревюто на Кормилош, която съм правил в живота си. Дами и господа, това получавате за 400 лева, за точно половин час беше разрушен този бар. Carbon fiber. More carbon fiber. Carbon fiber. Carbon fiber. Carbon fiber. Не знам как си помисли, че това ще е здраво. Не знам каква е била идеята да го направят въобще. Не знам кой би го карал това. Не знам кой би си го купил. Не знам кой би го създал. Не знам кой би го измислил. Като цяло много зле. Аз съм се фанал, ама то не се плъзга. Да, на един блънт. Аз това викам дропинг от триъгълника. Не става. Айде до Kaufland. Айде! Това е възможно Това е натурално направения спот от паднало дърво копане. Това може да са дропинг. Може. Да си остава. Може. Сега Таралански ще ме снима. Гледай сега.
Брат, не важи, не хвана гапа. Не става, просто едно редо, няма как. Този бързо. Ето, бърз бърбър трябва да.